Каква снимка имам със себе? Тебе се карам по главе. Ето се карай в интернет, заедно със себе. Е, нали е съм. Е, да ти я прехвърля, карвай го. Чуваш ли, байко? Бата, мога вече, да се справя, ба, байко и. Ааа, сигнал ми е ремонт. Сега ще съм тега, ако не ме видя. Снимки не мога да се снимки. Дай мази тук да погледам. Чувари се ли да са специята по тези пиши? Я? Я, я са цивоници. А, не, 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 сам по това. А, тега. Да, как да се не сбиш? Да се целувам, бе, любов. Не, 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 тата се съм казвам, съм сбито, моля се. Кова си? Не сбиха, не съм. Няма да се целувам. Не, ваше, дядата. Да те видя, да. Ей. Уау, уя голям. Я? Една усмивка, един изичи. Оп, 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 оп. Я да видим тук е надолу, кой има. Не! Ай, стига, бе. Първия му няма. Ай, се разлагахме да се върваме. Аз не се скажа. Аз не лапе! Не се скажа.